Пере, тука убихте се да лъжите, курви. За 5 лея се продадахте, за 5 лея. Майките си продадахте. Ей, ще въйзям, ей, за душите съм ви дошъл. Лъжи, в какво са ме превърнали? Я кажи, лентата назад върнали. Ако ми идват много да повърнали, новата страница да обърнали. Пак лъжи, в какво са ме превърнали? Я кажи, лентата назад върнали. Достатъчно внимание обърнали. Тия от достъпа на Ери са ги върнали. Вече не са напряган. По-скоро ме е жал, днешната младеж е далеч от съвест и морал. Без мисловна дейност, без собствено мнение, без потребност, без себе уважение. Пиклю, къде си виждал крава от теле да сучи? Полека човека, докато е жив се учи. Важно е да знае, че на това идва началото, а то започва с човека в огледалото. Такъв се знам и се съобразявам, такъв съм уважавам. Падна ли ставам, продължавам, подявам, насам ли, натам ли, сам ли, знам ли, грам ли, килограм ли. Бруталност, реалност, истина зад нея заставам. Някъде някого наранявам, другаде други го утешавам. Вярвам, батко, не се надявам и набележа ли да отбележа. Всичко давам. Лъжи, на какво са ме превърнали? Кажи, лентата назад върнали. Ако ми идват много да повърнали, новата страница да обърнали. Пак лъжи, в какво са ме превърнали? Я кажи, лентата назад върнали. Достатъчно внимание обърнали. Кажи му да не мутре и вратата да залости. Знаеш ли, случват се неканени гости и после Бог да го прости. Хубаво момче беше, хем го болеше, хем го сърбеше, хем му се спеше, хем му се ебеше, на 2 стола стоеше. И какво стана накрая? Падна на земята. В живота не винаги са така, както изглеждат нещата. Не всичко в джоба е за вадене. И не всичко детва, че е за ядене. Хейтери, нищо лично към никой, просто мнение. Ама точно тия трудно печелят моето уважение. Затова уважавай и ще уважават. Давай и ще дават, прощавай и ще прощават. Всичко се връща, който много пие повръща, както уши една и съща, с главата надолу се преобръща. И ако си извадил поука, сигурно си прав. А ако не, да съм пазиш жив и здрав. Лъжи, опитайте се да лъжите, да говорите, гледайте се вас, колко след ви е скучен живота, какви ли не истории чувам, 3 сериала ще направя. И бах ти киното, майка, Каска, голямо кино, брат ме. Ти много режисьори, брат ми, и много конкуренция имаш. Скорай къпа.